Крайният срок за публикуване на годишния финансов отчет за 2023 година в Търговския регистър и в регистъра на юридическите лица с нестопанска цел е 30 септември 2024 година. Задължение за обявяване на годишните финансови отчети имат всички фирми, които са извършвали стопанска дейност през 2023 година. Едноличните търговци, които подлежат на задължителен независим финансов одит, всички фондации и сдружения, включително сдружения за напояване, кооперациите, клоновете на чуждестранни юридически лица. Те публикуват своите годишни финансови отчети в Търговския регистър или в регистъра на юридическите лица с нестопанска цел. Гражданските дружества публикуват своите отчети за 2023 година в печатно-икономическо издание или в интернет сайт, който предоставя свободен безплатен достъп до годишния финансов отчет за период не по-кратък от 3 години след датата на публикуването им.